Живеем в технологична ера, в която AI отключва неизборими възможности. Бързаме, ровим в телефона, спорим и забравяме едно. Изкуственият интелект няма да поправи пораженията от безотговорността. BlueInс е твоята гаранция за щетите, но не и за живота. Той е лична отговорност. 30 години BlueIns е до вас и призовава: пазете живота. Търсете новия двоен компакт диск Празник в приказките с звездите на телевизия Планета Фолк HD. Новият двоен албум Празник в приказките вече е при вас. Мечтали ли сте за стена от стъкло? Имате я. Ние от Ролпласт за първи път в България започнахме производство на иновативен стъклопакет с 4 стъкла и термопластичен дистанционер. Той осигурява 25% по-добра топлоизолация от тройния и уникална шумоизолация и здравина. С Ролпласт вашите жилища са още по-тихи, още по-топли, още по-уютни. От Ролпласт.